това е едно изключително професионално събитие. Освен експозиционната си част, той има и конферентна част, на която и днес се обсъждат изключително важни теми за българския туризъм. Устойчивост, дигитализация, зелена трансформация, иновация и инвестиции. Това са стратегически направления, в които следва да се развива българския туризъм. А именно такава дискусия се провежда и в момента по време на изложението Туризъм Експо, дестинация Варна. За 9-ти път се провежда изложението, което всъщност доказва една устойчивост. Има изложители, професионални изложители, които са фокусирали интереса на туристическият бизнес, така че значимо място заема изложението Туризъм Експо, дестинация Варна в събитийният календар на България и на Министерството на туризма в частност. Една от основните теми е еврото. Готова ли е туристическата индустрия за еврото, което отдавна е в контрактите на туроператорите и хотелиерите. Какви са вашите прогнози? Как то ще повлияе на туризма в България? Аз мисля, че и не само аз, нашето министерство мисли, че туристическият сектор е един от най-подготвените за въвеждането на еврото в страната, защото много отдавна българският туризъм работи с европейски мащаб. Еврото, единната европейска валута, ще направи България по-достъпна, по-сигурна, по-разпознаваема дестинация, което, разбира се, е само в полза на бранд България. Разбира се, всяка новост има и своите предизвикателства. Сега ще работим в финансови условия, равни на тези на останалите европейски страни, които работят с тази валута. И всъщност това е възможно това да увеличи конкуренцията, но пък конкуренцията е нещо положително. Тоест успяват по-подготвените, по-отговорните, по-можещите, по-иновативните. В този смисъл считам, че въвеждането на еврото в България е изцяло в полза на туристическият бранд България. Какви са цифрите към днешна дата? Вярно е, че те не са единствения фактор доколко една дестинация е успешна, но все пак са достатъчен показател доколко ние вървим в правилната посока. Да, наистина цифрите предстоят да бъдат финализирани. Очакваме резултатите за месец август, за месец септември, защото тази година можем да се радваме на относително по-дълъг летен сезон до края на септември. Но това, което като тенденция наблюдаваме за два от трите силни летни месеца, юни и юли, е изключително позитивно. За двата месеца тази година имаме над 2 милиона и 600 хиляди регистрации на туристи и над 9 милиона регистрации на нощувки, което като ръст спрямо същия период на 2024 година е от порядъка на 4,6%, а спрямо същия период на свикнали сме да я наричаме най-добрата година преди пандемията 19-та, е даже ръст от 11%. Надявам се той да се запази с резултатите за месец август и септември, да отчетем наистина един добър сезон. Още две цифри само ще спомена, които пък са показателни за това каква е натовареността на базата. За тези два месеца, за юни и юли, измерена е натовареност, запълняемост на базата в Златни пясъци от порядъка на 80%. По-точната цифра е 76,8%, а в Курорта Слънчев бряг 81%, което е една добра натовареност на една много добра материална база. От кои пазари идват това увеличение и добрите цифри? От традиционните пазари, специално за региона Варна, но ще спомена цифри, които са за страната. Пазар Румъния. Говорим за външните пазари. Вътрешният пазар отново е първенец специално за тези два месеца, но увеличението идва от пазар Румъния. За наше удовлетворение от пазар Германия, който се възстановява доста добре, все още не е достигнал равнището от преди пандемията, но тенденциите са изключително добри. Полша запазва своето ниво от миналата година. От началото на годината имаме ръст на пазар Чехия, имаме ръст на пазар Словакия, имаме ръст на пазар Турция. Турция споменах, но и пазар Израел. Говоря, разбира се, не само за тези два месеца от началото на годината. Пазар Великобритания също традиционен и важен за нас. Също се възстановява. Все още не сме достигнали нивата от преди 19-та година, но
също тенденциите са позитивни. Къде виждате потенциал и какво ще направи в следващите месеци Министерството на туризма, за да го отключи? Министерството на туризма вече прави нещо. Това е кампанията Дълголятие. Това е възможността да увеличим сезоните с събития, характерни за другите видове туризъм. Дава резултат кампанията, която започна на юг с обединението на кметовете от Южното Черноморие. Имаме амбицията да продължим тази кампания с началото на следващия летен сезон. Така че всъщност морският туризъм, който е доказано гръбнакът на националния туристически продукт, следва да го надграждаме и развиваме с развитие на специализираните видове туризъм. Няма да пропусна да се похваля и с съвсем наближилата световна глобална винена конференция, защото виненият туризъм, гастрономическият туризъм са специализиран вид туризъм, който фокусира интереса в световен мащаб. И България заслужава да получи своето заслужено челно място на картата на тези видове туризъм. Надявам се, че с усилията на бранша, с усилията на специалистите от винената индустрия, с усилията на местната власт, на останалите институции, ще можем да направим това с провеждането на винената конференция. Не само за специалистите в сферата на винопроизводството, енологията и дегустацията на вино дегустацията на вино, но и с това, което можем да покажем в района на Пловдив, а то е богата култура, богата история и възможности за всякакъв вид туризъм.